с варик в тая каска, често да ви кажа, ама няма как. Там малко по-опасно, трябва да сме екипирани. Поне каска. Ей, как ме гледаш? Не си виждал извън земя. Да вървим да сваляме клиповете и да направим някой TikTok, YouTube, може също. Ще видим. Дойдоха много хора долу, трябва да отидат, ама видят къде съм, бе! Да се върнем ли? Че не му слуша голода. Викам да се върнем. Бензин има много. Какво се ма лази? Откачам. Сега ще се спуснем пак на пясъците, защото там ми влече много. Много ми харесва. Докато може, докато имаме време, докато не се е напълнила реката. Да се нагледам и на хубави клетки по нея, ако не друго. Да видим у нея хора как ще се шашнат. Ще им стане ли лошо? Дай да вървим долу. Един път се заживей. Един път живее майка му стара. Ай така. Така. Така, я си карай лекичко фанчата реката. Я си карай лекичко фанчата реката. Карай сега фанчата реката. Камерката пак се изкри, навигацията пак се изкриви. Майка му стара. Искам да вървя с АТВ-то до
Оня корен там. Ще мога да стигна до там. Ще мога, де да знам. Ако ги закъсам тук по пясъците някъде, бих се опитал да бъда до там. Гледаме какви пясъци има тук. Не, тук няма да мога. Много исках да отида там до оня корен. Чай да взема камерата с мене, защото да вземи да кажете нещо пак. Онзи корен, фончета реката. Където е, там се намира. Паси красотата, човек, ти отли си. Ти отли си. Ти отли си. Ти отли си. Уния птици. Татък не е като извънземно. Sci-fi. Или там как се наричаш. Той е корен. Много ме кефи и бих си го взел вкъщи. Не става, много е голям. Да го вържа на тебето. Там има още един корен. Коли има там? Тук вече трябва да внимаваме где вървим, защото е малко мокро. До там днеска не бях стигал, нито вчера. Дали имам обхват, не знам, ама. Нещо червено. Там никакой там е човек. Корен ли какой? Майко, ти откъде остана? Аз ако още малко си повърша, стигна Русе. Корени. Корени. Искам и аз да намеря нещо, ама. Баси майката. Ба! Ай, стига съм събрал на идянец. Заминаваме си вкъщи.